so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. It doesn't show signs of stopping, and I've brought some corn for popping. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I hate going out in the storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. The fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying. As long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. Oh. And my dear, I'm still goodbying. As long as you love me so, let it snow, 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 let it snow. Благодаря ви, здравейте, здравейте, добре дошли на последното ни кафе за тази година. Дръпнете се малко назад, за да се виждаме хубаво. Обещаваме ви много песни, танци, добро настроение. Рали, ела при мен да ми представиш те прекрасни деца. Много бяхте готини. Страхотни сте и това само за една година. Да, Dance Station, нали така? Една година празнувахме рожден ден. Много хубава година имате. Ела и ти до мен, напредналите ученици, на едни много добри учители. Да, правим всичко с много любов. Това беше Снежна приказка, нали така? От спектакъла Коледен експрес. Точно така. Който беше на 6 декември. И така, имахме успешна година. Реализирахме първия си голям спектакъл пред широка публика, Нощта на Оскарите. Нощта на Оскарите, да. Това беше фантастично. Ние говорихме при нас с Дарин Ангел. С Симона Пейчева, да. Те ни подкрепиха ни над 100 професионални танцора. И така, имахме късмета да работим с много добри професионалисти през тази година. Дай Боже, следващата да успеем на по-голяма Имате много професионалисти, вие самите сте страхотни, разбира се, но децата са много. Да, много са. И това много ме радва. Имаме школата има много деца, нали? Около 200-250 ученика. Педагози работят с тях и така. Да, развиват се, танцуват в различни стилове танци. И дай Боже за напред. Дай Боже за напред. Още по-хубава следващата година. Сега ви благодаря, но ви чакам за един последен танц. Добре, тръгвайте натам, защото аз пък имам много неща още да върша днес в студиото. Както винаги в последния ден от годината ви показваме тенденции, казваме ви как да бъдете неотразими в новогодишната нощ. Ще го направим и сега, разбира се. Триката сме направили актуални за 2016, освен в новогодишната нощ, ако имате време да си организирате такова парти, може да го правите и през цялата година. За тези кътове след малко ще ни разкажат дизайнерките, които ги направиха, но сега в тях искам да си поканя да блести по една звезда. Веднага казвам кои са трите ни момичета. Мис България 98 и Мис България на всички времена Наталия Гуркова, актрисата Елен Колева и нашата Диди Тодорова. Боже, Наталия, колко си красива! Мога да те конкурирам единствено с поети, с нищо друго. Благодаря. Чудесна си, заповядай в първия кът. Диди, миличка, с теб се виждаме почти всеки ден тази година и продължаваш да си се така красива. Заповядай. Елен, това е подаръка за теб. За новата година. Не ми го казвай. Прекрасен или прекрасна е, но сяда ето тук седни. Това е Майло. Майло ли е това? Да. Майло, я да те видим. Той се вписва чудесно и той е в този затова го доведох. Харесват ли ви кътче? Добре ли се чувствате на тези места? Да. И на мен ми харесвате и съответно визията ви е подбрана за тях. Я да те видя, Майло.
Бял майло, чудесно, чудесно. Идвам тук, защото сега в... Наталия, много само да кажа, много ти благодаря, че си при нас, защото взела си някакво, за мен странно решение, защото хубава и успяла жена като теб, според мен трябва да се показва и да бъде пример. Ти от много време реши да се отдадеш само на семейството си и за това ти благодаря, че си тук. Благодаря и аз за поканата. Винаги е удоволствие за мен да ти гостувам. Ето така искам да свършваме годината. Вместо да пляскате, заповядайте при мен сега. Ето тези други красиви жени. Соня Атанасова и Силвана Данаилова. Добре ми дошли. Много хубави кътове сте ни направили. Благодаря Наистина. ти. Ние също много се радваме, че сме ти на гости. И тоалетите са прекрасни. Сега остава да се погрижим и за косите на тези момичета. Затова ще си поканя любимата Деси Гроздева и нейните две момчета. Николаевците. Деси, никога единия беше Николов, другия Вутов. Нали? Вутев. Добре, ела ти тук, Деска, Ники, там. След малко започваме с косите. Първо обаче да започнем от кътчетата. Нещо, което ме изненада още като влязох и като погледнах красотата, която сте сътворили, беше златото и среброто. Защото като че ли сме свикнали да избираме единия от двата метала. Или златото, или среброто. Като комбинация малко по-трудно се осмеляваме. Виждаме напоследък, че тази комбинация е изключително популярна и въпреки, че за хората е нестандартна и не я приемат, всички ние знаем, че когато носим злато, не искаме да носим сребро, но дали им харесва на хората или не, съчетанието на сребро и злато, което за мен е съвършенно блестящо и луксозно, то е тенденция и е модерно. Блясъкът на металите е този наш Точно така, да. Изобщо всички метални цветове през 2016 година ще бъдат на мода. Добре, Наталия, харесва ли ти? Комбинираш ли ти при бижутата злато и сребро или не? Обичаш ли да комбинираш? При бижутата не комбинирам, тъй като цяло аз обичам, да кажем, само злато или само сребро. Ако роклята, да кажем, е по-семпла, тогава акцента е на бижутата. Винаги трябва да има нещо да блести. Да. А роклята, с която в момента съм облечена, тя самата е едно бижу. При нея роклята е абсолютно са излишни всякакви бижута, но все пак сложих нещо малко за акцент, тъй като е празничен. Като казваш това и аз, да знам, може би малко страхливо подхождам или избирам злато или сребро, като говорим за бижута, наистина, но гледах съвсем скоро една, няма да казвам марката, една голяма марка за бижута. Това, разбира се прави в много бижута злато и сребро комбинация, но цялата колекция за следващата година беше комбинация злато и сребро. Или поне бял и жълт метал, дали беше злато и сребро. Разбира се, не само в бижута. Чанти, обувки, рокли, партита, сватби, новогодишни балове. То е модерно абсолютно във всичко. Виждаме, че съчетанието на топло и студено. Сега, аз не съм суеверна и няма да говоря кое се носи на високосна година, кое е вредно, кое не, но важното е, че е красиво. Харесва ли ти? Много ми харесва, да, наистина ми харесва. Сетивата ни започнаха да свикват, да виждат съчетанието на топло и студено и трябва да ти кажа, че до сега сме направили поне 4-5 партита в тези цветове. Точно това ще обсъдим след малко. Декорацията за партии. Сега идвам при деската, за да видим тук. Деска, злата, сребра, бляскави неща в косите ще ги има ли? Разбира се, за такива поводи като Нова година може да се сложи нещо, но трябва да е много семпло и да не се прекалява с това. Като всяка една коса може да бъде, независимо каква е тя, дали по-небрежна или не, може да бъде носена във всякакви поводи. Просто зависи от стила и усещането на самата жена. Като казваш това, ето аз съм... Чакай да дойда от тази страна, за да се обърнеш малко повече към камерите. Аз съм облечена и аз в злато и в паети цялата. А ти ми направи тези... как се казват? Лимби, вълни, каквото е, които са много ретро. Да, това е една от тенденциите, както и според световни фризьори. Един от тях, австралийски фризьор Кевин Мърфи, те казват, че вълните и тези такива класически, много обемни, богати коси, женствени, са страшна тенденция в последно време. Такова нещо ли ще направим на Наталия? Абсолютно. Обикновено съм я виждала с прибрана коса, много красива и затова се радвам много, че този път ще я видя по друг начин. Много изискана, елегантна, женствена. Вълни.
Да. Айде започвай да видим какво ще се получи с тези вълни. Давайте Силвия, Соня, елате насам сега. Този кът ми е много любим. Венеция. Как Венеция? Венеция обаче... Любима на всички. Любима на всички, да, но това даже беше реплика от Съдба на куртизанка Венеция, любима на всички, да забравих какво беше. Така, но Венеция обикновено е свързвана... Само така да се виждате и Силвия. Да се виждаме ние, добре. Венеция обикновено е свързвана с карнавала, който е февруари месец. Въпреки че аз имам приятели, които всяка година от 3-4 години посрещат Нова година в Венеция и казват, че много им харесва партито в Венеция. Да, наистина, хора, които искат да изживеят нещо различно, ако искат да се върнат назад във времето, всички ние знаем, че още през 16 век започва броенето на Новата година. Тоест там за първи път започва да се чества в Италия Новата година. Аз не знаех всички, ние без мен, но разбрах сега, научих и аз. Така. И кажи. Наистина, човек да бъде във Венеция на Нова година, мисля, че ще се пренесе в друг свят. И наистина го пожелавам на всеки, който има възможност да отиде на Нова година в Венеция. А който няма, ето сега да гледа това кътче, което е много красиво, злато, лилаво. Да, естествено, това са емблематичните аксесуари. Има и други цветове, които подхождат на венецианските балове. Това е бяло, черно, бордо, тъмно-зелено. Но в случая ние сме взели решение да покажем едно страхотно съчетание в злато и лилаво. Да, и нюанси на лилаво. Разбира се, става въпрос все пак за Нова година. И виждате, че сме използвали и коледни звезди, коледни новогодишни играчки, златни орхидеи. Това е един прекрасен сет. Виждаме, че самия свещник... След малко ще ми разказваш за това. Така. Добре. Но кажете ми за тая рокля прекрасна на Диди туалета, който сте подбрали. За нея сме избрали една черна ефирна рокля. Черна, да, доста предизвикателна и много секси. Да те погледнем. Но тя блести със своите камъни, като акцент в горната си част, която е също в тези цветове. Тъмно-зелено, тъмно-лилаво. И в твое има такива камъни на черното? Така. Аз съм облечена също с туалет, който е подходящ за един венециански новогодишен бал. Добре, сяда и Диди, за да видим тук. Дантела, камък. Много хубаво, много хубаво. Пера, разбира се. Ще направиш ти, Ники, с тая хубава коса на Диди. Диди е с чуплива, къдрева коса. Много красива коса. Ще направим един кок, който е модерна интерпретация. Няма да направим нещо стегнато, прибрано и пригладено. Слава Богу. Колко от едно време опънатите и тук някакъв рулон кекс отзад на главата. Въпреки, че говорки за Венеция, със сигурност си представя нещо по-прибрано, но напротив, ние ще направим малко по-отпуснат кок, който да изглежда отново прибран, но в същото време да е небрежно падащ. Много ги харесвам. Просто е така си е хванала жената небрежно косата, очакваш всеки момент да падне, но тя не пада. От друга страна има много голяма сигурност, че дори нещо евентуално да падне, някой кичур да се отпусне, то пак ще изглежда напълно естествено и няма да има някакъв проблем с това. За жени с къдрева коса ли? Защото Диди е с чуплива коса. Няма проблем при жени с къдрева, с права. Всъщност може да се използва естествената форма на косата, без да има проблем в това нещо. Могат сега Нова година да сложат едни ролки преди това. Никакъв проблем няма в това. Да. Добре, Ядна, ще шиеш ли? Искам да видя този конец, защото знам, че това нещо се прави с шиене. Ще да шием един възел отзад, който ще повторвам. Ето различни цветове на Диди. Това ли е? Да. Виж, Диди, избрах ти подходящ цвят. Точно, веднага го хванем. Това съм аз. Така. Ето ти. Добре, какво казваш? Отпуснат кок в долната част, който ще е под формата на възел. Аз много харесвам. На възел? Ще вържеш косата? Точно така и ще зашием, така че да не се спада. Как бе, човек? Така? Ще хванеш и е така, ще я вържеш? Да. Готово! Чакай сега, само да погледна. Ти можеш. Всичко може. Да. Ема не, на Диди ще е много хубаво, но ти каза, че трябва, или преди това, като си говорихме, че трябва да е ниско долу кока. Точно така, да остане във въздуха, все пак да не е прибран, за да не изглежда прекалено пригладена косата. Не, имах преди тук ниско, не тук горе високо. Точно така. Някакво такова врътнато. А виждаме всъщност, погледни какви красиви знаменитости, които са с... Възел. Да. Това ли е възело? Не точно. Тук е малко по-различно.
Да си ми се подиграва. Един аксесуар, заповядай. Благодаря. Използваме се сигурно. За косата, страхотно. Супер. Ние може да използваш някакви неща, които да допълват. Добре, после ще кажеш какво е, за всичко може, да. Сигурна съм. Добре, идваме при Елен и Майло. Да. На Майло, каква прическа предлагаш, Ники, да му направим, само кажи? Много номер, ще му отива. Много номер и аз мисля, че... Не, можем да му сложим някаква щипка сребърна. Тук виждам този кът, елате насам, за да ми разкажете сега за този кът. Тук е сребро и... Минт. Така, Минт, модерен. минта няма да пием, а просто ще му се радваме. Добре. Ще пием шампанско, не минт. Гала, това също е нещо много нестандартно и когато говорим за модни тенденции, за цветове през 2016, това наистина в момента е последна мода, страхотен хит, което в случая сме го съчетали отново с металният цвят, среброто, блясък. Ето, един сет за високосна година, така както хората обичат да им се казва. Но този цвят виждаме прекрасни... Какво ще ми кажеш за детайлите? Сега ми кажи за среброто. Всички си мислим, че тази година трябва да се носи, ти каза, суеверие. Да, но въпреки това, тези суеверия тръгват от някъде, от нещо. Да, тръгват от хората, така се чувстват по-добре. Нали? Когато носят злато, ще им върви, когато носят сребро, няма да им върви. Точно е високосно едното, пък иначе другото. Да, казано е от вечни времена, знаем от нашите баби и дядовци, че високосната година трябва да се носи сребро, за да ни върви повече. Нали така? И затова в този случай ние сме показали минт с сребро, но прекрасно съчетание минт с праскова, минт с розово, пастелните цветове. В случая това е нежно, студено, романтично, блестящо. Ако бъде съчетано с пастелните тонове, то вече става бъбриво, градинско. Абе не са... Аз знам, че бебетата, които са се раждали през високосна година, сватбите, които са се правили вместо златни пендари, са им давали сребърни. Сребърни, да, айде, така нали, булките ще лесно ще отложиш сватбата, за да вземеш златна пендара за другата година, но бебетата за какво да се прави, някои са минавали с сребърни монети. Между другото и в миналото е имало сватби през високосна година и пак са давали сребърни пари. Само да кажа, че в високосна година, наскоро го научих, е годината, в която дамата може да предложи на мъжа сватба. Така ли? Да. От славянските нашия район племена. Момичета, действайте! И могат да изпратят родителите си като пратеници при младоженец. Сега високосна година. Да. Така че да ми предлагат. Свързани с купуване на Силве, това е най-страхотната информация, която в момента ти даде на зрителите. Ама аз съм и много благодарна. Това е много хубаво. Страхотно, да, защото всички чакат да предложат момчетата. Аз лично познавам момичета, които биха искали да предложат. Да. И дори съм чувала, тя казва... Ама им е неудобно, докато сега са принудени, защото в тая година те трябва да го направят. Де си слушай. Ми вземи мерки. Силве. Да, аз и друго знам, все пак високосна година свързва се с Луната. Много на Луната цвета е точно този сребърния, нали, този с който си облечен на белия, лунния. Тематична, да. Така че може би и заради това е сребро в такава година. Се носи сребро в такава година. Има най-вероятно навсякъде можем да открием някаква причина. Няма значение каква е причината. Важно е, че е красиво. Много, точно така. Важно е, че е красиво. И че можем да си направим новогодишната нощ, такава сребърна имента или пък празник някакъв през годината. Този туалет хубав. Този туалет отново в тези цветове, всичко отива на нея. Отново е свирна и въздушна рокля с детайл в горната част, който е от ръчно бродирани перли и камъни. Да, тези елементи са ръчно избродирани и акцент тези отново ефирни и свободни падащи ръкави. Стани да те видя. Моля те. Не, това е... Малко е прозрачна, за това... О, тогава стой право, моля те. Много е красива. Точно за това не е... Според мен прозрачното е модерно, защото и преди видях, че е прозрачничко. Да, така е. И така... Защо ме облякохте мен с такава плътна дрека, машони? Искахме да ти предложим и ти да си с такава рокля, но закъсняхме. Закъсняхте много. Ужасно закъсняхте. Да. Ники,
една реклама време давам и след това ще ми разказваш надълго и на широко за прическата тук, защото много ме вълнува. Елен има хубава коса, здрава, и което означава, може би, и по-трудна за правене. Защото знам, че по-лекичките, по-рехавките косички по-лесно се правят, но след рекламата ще ми разкажеш. Okay.